работи камерата. Камерата е сет. Начало. Ма къде бе, Кире? Що не се изпръжиш тука да опълнеш малко тело? Аз само минавам, бързам за работа. Ама ти работиш ли, бе? И аз па да не знам. Да, научен сътрудник съм в БАН. Кръстосваме различни култури, за да получим по-добри резултати. Абе, за това ли на пазара магданоза е като папур? Ама там май много малко ви плащат, да? А, не. Супер си е, БАН. Е, да, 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 да. Довиждане. Ей, ей, да се кирове. Добре. Хайде. Добре. Хайде. Добре. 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 Добре.